Хубав ден на всички. Слушам сега с новини тук. И какво чувам? Че това заявление на онова зеленото човече там от Черноморската република. Че е време Америка със своята мощ да се изправи и да помогне на Украйна така, както го е направила преди 80 години срещу агресора. Да, ама тогава агресора беше Германия. Нацистите, впрочем същата тая идеология, която изповядват в Украйна, от преди много години за честването на 9 май в Украйна имаше такива дебили, където организираха погроми, където биеха, убиваха хората. Това го има даже документирано. Та същата та черноморска държава поддържа и изповядва същата тая политика и идеология, както преди 81 години, идеологията, която завладя половината свят и която си разпръсна семената из всички, така да кажем, демократични държави от това време. Не е тайна, че немски специалисти са разработили, така да се каже, системите на НАСА в Америка. Немски бивши нацисти са били едни от първите командващи в структурите на НАТО. Заради своя опит за покоряване на народи и за водене на война. Нали? Та се чуда аз. До кога? До кога ще има идиоти и у нас, и в цяла Европа идиоти, които се затварят широко очите и се правят, че нищо не виждат и нищо не чуват? Какво още е нужно? Русия празнува 9 май, празника на победата. Не участваха ли французи в взимането на Берлин, и англичани, и американци, и украинци, и марсианци? Не участваха ли в взимането на Берлин? Та в цяла Европа празнуват 8 ден на Европа, а не празнуват 9 ден на победата. И отричат всичко. До кога? Хубав ден!